става, хора? Здравейте и добре дошли в новото видео. Както вече сте видяли, днес най-после ще отворим един бокс от Battles of Legend Terminal Revenge, новия Battles of Legend. Ако гледате канала от отдавна, знаете, че аз съм фен на този тип сетове на всички Battles of Legends. Така че най-после пристигна бокса. Преди да започнем да отваряме, обаче не забравяйте, че всякакви сингли, аксесуари, плеймати и така нататък, скоро очакваме и байндъри и много от картите, които ще отворим днес включително, ще бъдат качени на моя сайт geoplay.com, линкче долу в описанието. Очаквам ви там, ако си харесате нещо по време на отварянето, можете да проверите на Geoplay. Така че аз започвам да отварям, хора. Като от сета имаме и сингли, които няма да видите днес на видеото. Вече имаме някои заредени. Така че, да, дори ако търсите нещо от сета, специално от сета, можете да влезете на geoplay.com и да потърсите. Можете да напишете и BLTR в търсачката, ако търсите специално карти от сета. По този начин ви излизат директно само тези карти. Имаме 24 бустера, хора. Аз надявам да пълнем този пичага. И като цяло няма да откажа някой QCR, какъвто и да е той. Така че нека видим. Правите по един лайк за късмет, абонирайте се за канала с камбанка, за да не изпуснете нещо. И да видим какво ще пълнем. Arbitration of Flight, окей, за фиш карти, добре. Wonky Quartet, готино. Между другото нов ексис, който много сили арт има, но пък изглежда брутално яко. Sprite Gamma Burst, да, като цяло в сета има репринтнати спрайтове, така че много готино. Ritual Beast, като цяло репринт и съпорт, и мисля, че има. И окей, хора, започваме силно. Като цяло стейпълката в сета, Snatch Steel на Secret. Брутално яко, че я пулваме. Аз вече я пулнах извън видео. Да си намерих за Gold формат дека, но много готино, че я пулваме. Най-вероятно ще бъде качена от Geoplay, така че очаквайте я. Добре, започваме с хубава Secret-ка. Това е добър знак. Да видим какво друго ще спълнем. Така, Electrode Beast Anion. Имаме и червен такъв. Много готино. Sacrifice Level Up. Той танк, между другото, да, той картите, мисля, че и той Soldier са принтнати в този сет, което е много готино. Electroblaster и Synchro Creed, между другото, доста готина секретка за Draw Power. Не знам защо, тъй като погледнах цените, е сравнително ефтина, но да, готина за Synchro деко. Може би е карта, която може да наблюдавате от гледна точка на инвестиции. Предполагам, ще стане скъпа, ако излезе някой наистина силен синхро дек, може би. Така, той бокс. Готино. Infernoid, да, имаме Infernoid репринти, както и нов съпорт. Bunch of Beast Bodies. Sun Genjin, определено много готин премиум пак репринт. Normal Monster. Много готино. И имаме Синхро. Окей, имаме Ice Jade Гимир Агирайн. Не знам дали произнасям правилно името, но да. Ice Jade Синхро. Кажете в коментарите какво мислите за сета. Кефи ли ви? Като цяло, като изгледате отварянето, да кажете как мислите, че сме се справили. Така, Lifehack. Infernoid 5. Frozen Domain. RGNX Undyne, да, имаме и GenX Support и репринти. Като цяло, доста готин дек е излязъл в момента с новия GenX Link, така че можете да го чекнете. Отново имаме Synchro. Arms of GenX Return Zero, окей. Това мисля, че е нов GenX, в смисъл нов support. Готино. Има GenX Ali Birdman, между другото, репринт на оригиналния арт и Alt Art най-после са спуснали. Sprite Jet, доста готина спрайт карта. Spiritual Beast Tamer Winda. Lifehack. Miramatch. Окей, това между другото го пулвам за пръв път. Както казах, отварял съм бустери извън камера. Но да, тази утре я пулвам за пръв път. Да видим какъв ни е секрета. Infernoid Decatron. Окей, това мисля, че е нов Infernoid, нов спорт, готино, правилно. Между другото, за съжаление, както можете да видите, целият бокс явно е леко
оф-центърнат. Но, какво се прави? Да видим какво друго ще пълнем. Earthbound Resonance. Окей. Spirit Converter. Окей. White Circle Reef. Отново за Fish монстъри. Guard Dog. Интересен репринт. И Exis. Окей. Gigantic Sprite. Определено готин репринт. За спрайтовете. Много найс. Sprite Blue. Също. Готин репринт определено. Gen X Controller. Класическия Gen X Tuner. Sprite Gamma Burst. Още един Sangenjin. Окей. И Brionac The Magical Ice Dragon. Между другото, това мисля, че е една от скъпите карти в сета. Не съм убеден. Но определено много готино. Имаме и Ice Barrier Support хора. Това е една от картите, съответно много готино. Брутален арт на новия Brionac. Така че съм доволен. Добре, продължаваме. Може да пълнем отново и Mirror Mage. Да видим. Infernoid Onunku. Окей. Branded Lost. Ritual Beast Ulti нещо си. Линкчето. И Ice Jade отново. Отново тази Ice Jade-ка. Окей. Така. Pillar of the Future Sionos. Това като цяло е нова Sky Striker-ка. Готино. White Circle Reef. Bunch of Beast Bodies. Lubellion. Mirror Jade и Lubellion са репринтнати на утри. Не знам дали са нужни като репринти в този сет, но файн, окей. Имаме спелка. Окей, Branded Fusion на Secret. Никак не е зле. Определено готин пул. Мисля, че не е много скъп, но Branded Fusion Secret така си е винаги файн. Окей. Този бустер беше унищожен. Frozen Domain of the Ice Barrier, Argenix Undyne, Toy Tank, Medallion of the Ice Barrier, като цяло и това е аутарт на медалиона. Така че, много готино. И отново спелка, Void Imagination. Окей, това е за инферноидите. Готино, предполагаме нов съпорт за тях. Искам да пълнем кавър картата. Много искам да я пълна, за да си я сложа в личната колекция. Така, Ritual Beast на линка, Sprite Pixies, още един Sprite, Infernoid Seitsemas, окей, Guard Dog и имаме линкче, Proxy F Magician, окей, Secret репринт за него, беше супер, не помня в кой сет, но да. Не беше труден за намиране със сигурност. Arbitration of Light, Synchro Panic, Sprite Sprite, окей, това е определено готин пул за спрайтовете. Една от хубавите утри, която искате да пулнете. Argenix Touring, това също се играе в новия дек на Genexите, за който споменах. И Ritual Beast Ulti Reirautari. Да, нова Ritual Beast линк карта на Secret. Е файн. Така, продължаваме към втората страна на бокса, хора. Така че половината бокс вече отмина. Да видим какво друго ще пълнем. Gen X Ali Axel. Също мисля, че е нов. Spiritual Beast Tamer Winda. Void Reignition. Ето го и червения Electrode. Или оранжев, както искате го наричайте. И имаме монстърка. Ancient Gear Dragon, окей. Съпорти за Ancient Gear. Много готино, имаме вече наличен такъв на сайта. Така че ще има повече бройки. Да видим какво друго ще ни се падне. Sprite Jet. Seitsemas отново за инферноидите. Miramax, окей. Scrap Goblin. И Tri Brigade Mercurier на Secret.
Файн е като цяло. Окей, готин репринт. Мисля, че беше ултра в Structure дека. Не съм сигурен дали има друг Secret Rare принт за него, но цял Rarity Bump не е зле. Genex Power Planner, окей. Freezing Chains of the Ice Barrier. Genex Controller. Ето го и той Soldier, за който казах малко по-рано. Готино е, че го принтват най-после. Мисля, че няма други принтове, а като цяло си има първи TCG принт. Така че, готино. И имаме синхро. Окей, Lancia Ancestral Dragon of the Ice Mountain. Това също мисля, че е една от скъпите карти в сета. Ново Ice Barrier синхро. Така че, брутално, определено. Изглежда много готино. Това мисля, че трябва да е нещо от сорта на, как да го кажа, на апгрейднат, как се казваше, Gungnir, може би. Така, Infernoid Onunku, окей, Bunch of Beast Bodies, Undyne, Uticana Hulk на Ultra и имаме отново Exis Full Armored Utopic Ray Lancer. Цяло предполагам, знаете, но очаква се сет да излезе, който е с много Water карти, така че може би доста от тези Water карти може и да се цъкат. Окей, това е готин репринт. Orcust Harp Horror. Като цяло, съжалявам, че не е на Secret, но Ultra репринт е готино. Synchro Panic, Division, Spring Skit и... Окей, Repair Genex Controller. Ето за това говорех за новия Genex Link. Цяло имам много готин дек с него, можете да го чекнете. Пишете Genex Deck профил или комбо и така нататък. Ще ви излезе в YouTube, има доста видеа. Готин дек. Така че, ако искате, можете да го чекнете. Готино линкче полуваме със сигурност. Така... The Golden Sword Soul. Reprint, готино. Sacrifice Level Up. Hexa Spirit of the Ice Barrier. Infernoid Atondel. Имаме спелка Oil. Окей. Интересна карта. Мисля, че е нова. Но... да. Найс. Продължаваме, както казах, хора, ако сте си харесали нещо, geoplay.com, можете да чекнете. Не знам кога точно ще бъде качено видеото. Може да е веднага след като е снимано, но ако не са качени всички карти или повечето карти, изчакайте няколко дни, тъй като не се качва много бързо. Да. Branded Sword имаме на Ultra, Freezing Chains, Pillar of the Future, Division и Ice Jade Run Aigirin. Окей. Още един Ice Jade на Secret. Остават ми няколко бустера. Надявам се на нещо готино. Като цяло QCR-ка няма да го кажа, както казах. Void Breach, Spring Thread, също готин репринт. General Wayne of the Ice Barrier и The World Chalice Justicar. Между другото, това е много готин синхро репринт от Dune, Dark Neostorm. Мисля, че беше. Да, не, всъщност. Беше Secret-ка. Така че много готино синхро. Готин репринт. И окей, The Legendary Exodia Incarnate. Имаме доста налични на сайт, така че ако искате екзодии, преди да е излязал новия сет с нея, можете да си вземете. Така, какво друго ще ни се падне? Ritual Beast Ambush, Genex Power Planner, Skelgon. Много обичам Vanilla Fusion, със сигурност. Така че готино. Окей, Diviner of the Herald. Ето това не бяхме плували до сега. Със сигурност много готина Ultra Rare репринтка. Определено. Това е също от другите утри, които искате да ви спаднат от хубавите утри. Много готин репринт. И имаме Exis. Окей, още един Gigantic Sprite. Втори за бокса. 3 бустера остават, хора.
Праскайте лайка за късмет, абонирайте за канала Скамбанка. Искам да пълнем кавър картата. За съжаление, до момента не сме я пълнали. Но, дано. Spirit Converter, Infinite Jet, окей. Още един Harp Horror, готина ултра. Void Reignition и имаме Monster. Корикара, Dim Incarnate, окей, съжалявам за кашлянето. Корикара на Secret също, готин репринт определено. Нужен, така че също от репринтите, които искате със сигурност да полувате. Предпоследен бустер. Scrap Goblin, Earthbound Resonance, така, Arbitration of Light, Hexa Spirit, спелка имаме. Каква обаче? Sprite Starter, окей. Определено готин секрет за спрайтовете. Много найс. Добре. Предпоследен бустер се представи добре. Да видим какво обаче крие последния. Дали ще има Last Pack Magic за нещо брутално. Да видим. Добре, не е QCR, за съжаление. Infernate 5, Branded Retribution, Gen X Dura Dark. Готино. Toy Soldier на Ultra. И имаме Monster. Какъв обаче е той? Окей, Georgios Swordsman of the Ice Barrier. Също от новите Ice Barrier съпорти. Като цяло готина карта. Определено. Пълнах я извън видео. Така че много найс. Да, хора. Малко рекап на секретите. Sprite Starter, корикарата, 2 Gigantic Sprite, една Exodia, Oil, новия Gen X, който е готин. Двете синхрота за Ice Barrier, новите. Много найс. И другите работи. Да, значи стил да не забравяме, с който започнахме. Брутално изглежда на Secret. За old school феновете, gold формат феновете. Това определено е готин репринт, който ще се ползва в дековете. Така че, да хора, това беше отварянето за днес. Както казах, geoplay.com за всякакви сингли, ако сте си харесали нещо. Праскайте лайк, абонирайте за канала Скамбанка. Това беше от мен за днес. Ще се видим скоро. Чао за сега!